Има също. Има, защото така съм виждал. Добре, дайте да ги метнем тя с кюфтенца на скаричката. Ето и да става. Сега, ако човек обаче е решил, ето от остатъка от тази кайма, да си направи кюфтета за пържене. Значи тук прибавяме само хляб. Колко хляб на килограм кайма? Значи на 1 килограм кайма не е повече от 2 Така си филии. взема още едно кюфтет и другите ги прави за пържене. Не е повече от една филия. 2 за 1 С килограм. кората, без кората. Желателно е да е без кората. Добре. Аз пак си ги направих по-големи кюфтетата, ама като ме тегли към по-големи, какво да направя? Хубаво трябва да се изседи хляба. Някой киснат хляба в мляко, правилно ли? Може. Може. Да. Добре. На килограмка има колко яйца? Едно яйце е достатъчно. Едно яйце. Цялото това нещо е за спойка. Да. И за вкус. Това, уважаеми зрители, е разликата между, как да кажа, технологията на приготвяне кайма за скара и кайма за пържене. Може ли да се прекара това през машинката? Не е желателно повече. Не е желателно. Да. Как ги пържиш? Без брашно? С брашно? Аз ги пържа с брашно. Добре. Обаче, ето го брашното съм си го приготвил. Какъв тиган? Дълбок или такъв достатъчен ли ти е? Такъв е достатъчен. Защото напоследък, така като гледам, повечето хора правят нещо средно, не точно пържени кюфтета, а по-скоро панирани кюфтета. Сега ще ви покажа, аз имам една моя рецепта с брашно и като тиквичките по-гръцки си ги потапям в вода преди да ги изпържа. И така се запазва олиото, и така стават много по-сочни и много хубави. Уважаеми зрители, казах ви, че днес е исторически момент в предаването Бързо, лесно, вкусно, защото тайната на доброто, сочно, вкусно, голямо кюфте се възроди тук, в нашето предаване. Колко олио, приятелю, да сложа за пърженето? Колкото и да сложиш, няма Чакай сега, защото има система на така нареченото дълбоко пържене, фритюрно пържене. Това е съвсем нормално на плитко пържене, може да се каже. Плитко пържене, около 1 сантиметър олио. Нека хубаво да се загрее. Кога почваме да обръщаме кюфтета? Значи кюфтета може да се обръщат по-често. Вие сами виждате резултата. Миричките ми кюфтенца. Чакайте да махна тази бутилчица с олио. Така. Няма по-подходяща щипка, предполагам. Щипка... Защото това не е най-подходящата щипка. Ще работиш, майсторе, с тази. Защо не е подходяща? Защото е ребрирана. Да. Значи за кюфтета ни трябва гладка щипка. Просто да. Запомнете, че добрия кюфтеджия, как се казва? Кюфтеджия, кюфтар. Скаражия го казвах. Кюфтист. Кебапчия го казвах едно време. Чакай сега. Кюфтър може да се каже, кюфтър майстър. Виж, моето голямото кюфте трудно се обръща. Остави го още. Същото го трудно се обръща. Малко тежи, но пък да ти кажа честно, по-добре стои в чинията, като е голямо кюфтето. Приятелю, да направим кюфтетата, за да можем да ги... Да пускаме, мисля, че олиото е загрято. Ако олиото е загрято, той става много бързо това нещо. Да, вода каза, че искаш. Аз ползвам по принцип тази вода, в която съм цедил хляба, защото в нея си има... Между другото, страхотна идея. При кюфтетата трябва... Тук има една друга тънкост, че кюфтета, които са пържени, лекочка се правят във формата на шницел. Старият Балкан Торис Пирис. Добре, така просто се различават и клиента да ги погледне и си е пържено кюфте, като пържено кюфте. Да знае, че това е пържено кюфте. Потапяме във вода. Потапяме и го слагаме смело. Няма ли да пръска много? Изобщо не пръска, особено ако е топла вода. И студено кюфтето. Да. Уважаеми зрители, ако искате да направите добри пържени кюфтета, овалвате ги просто в брашно, потапвате ги в леко хладка вода, да не е студена, и ги мятате в много нагорещеното олио. Ще станат хрупкави, с невероятна коричка. Ако искате да направите кюфтета на скара, не ги правете големи, за да можете по-лесно да ги обръщате. На госто им е Гоце Киримов, един готвач, който е маняк на тема кюфтета и разбира се как се бърка каймата. Ако вие ми се обадите на телефон 944-73, можете да дойдете в нашото предаване и да си тръгнете с един абсорбатор за вграждане. А сега си припомнете списъка с нужните продукти за тия сочни и големи кюфтенца. Ако ги няма на скарата, когато се върнем отново до студиото, не ми се сърдете. Аз съм маняк по изяждането. Кайми и кюфтета. Нужните продукти: 1 килограм кайма, 1 супена лъжица сол, 1/3 чайна лъжица кимион, 1/3 чайна лъжица черен пипер. За пържене добавете към каймата 1 глава ситно нарязан лук,
2 филии на киснат и изцеден хляб, 1 яйце. Начин на приготвяне. Охладете, почистете отципите и нарежете месото на купчета. Прибавете замразена неосолена сланина. Смелете в месомелачка 2 пъти. Овкусете каймата с черен пипер, сол и кимион. Оставете я да престои 12 часа в хладилник. След това отново я прекарайте през месомелачката. Накрая добавете ситно нарязан лук. Можете да оставите каймата да престои още 2 часа. За пържене към каймата добавете накиснат и изцеден хляб. Добавете 1 яйце. Оформете кюфтетата, овалите ги в брашно, а след това в леко хладка вода и изпържете в не много олио. Можете да направите гарнитура от печени чушки, кисели краставички и лютеница. Търсете Гинко